който ще ни успокои. Затова чуйте, мили брати и сестри, чуйте това велико обещание, което е дал на всеки един от нас, че когато дойде при Него ще намерим покой за нашите души. Моля ви си, сестри и братия, нека тази вечер да величаем нашия Господ, нека да го издигаме и да го прославиме, защото Той заслужава. Защото Той тази вечер заслужава нашето хваление и поклонение. Господи Бог, изпълни това хваление със сила. Нека чрез това хваление и поклонение да бъде освобождение върху всеки един от нас. Моля те, Господи, как Те хвалих и величаеха Твоите апостоли в затвора и великите паднаха от тях. Нека тази вечер да падне товарът от всеки един от нас. Нека да бъдем освободени в духът и да отново ще го кажа. Ти не си случайно тази вечер тук на това място. Защото тази вечер Твоята болест ще си отиде от Твоя живот и ще дойде здраве и целение в теб. Тази вечер ще си отиде Твоята бедност от теб и ще дойде благословение от всякакъв Господ. Тази вечер проклятията ще си отиде от всеки един от нас, защото ще бъде разчупен в името на Исус. Затова прими тази вечер благословение от Господа. Защото тази вечер Господ има да ни говори. Затова нека отвори духовните души, за да чуем това, което тази вечер има Господ за нас. Благодаря Ти, Господи. И не си само доказваме сега. Наистина да не си сам живота. Има един, който Ти дава сила. Има един, който Ти дава сила и Ти прими това, Исус. Много пъти Господ ни е помагал. Много пъти Той изцелява. Много пъти Той освобождава. И Той ще прави същото както вчера. Да ни силата е Той същия. Няма да се промени. Имаш нужда от Господа тази вечер. Молени се с Господа. Защото Словото Божие казва, че всеки, който дойде при Него, няма да се изпътя. Затова дойди пред Господа сега в това хваление и поклонение. Поклони се с цялото си душа. Търси с Господа в дълбочината на душата си и ти ще го намериш. Защото Той обещал, че когато го търсиме, ще го намерим. И да набираме тази вечер Господа. Благословено името на нашия Господ. Който каза и в молитва, ти не си случайно на това място. Господ ги извиква тази вечер, защото Той има работа с теб. Сестри и братя, преди да застане в молитва, искам да ви прочета един стих от Словото Божие, който се намира в Псалом 118, 26 стих, казва така: Благословен, който иде в Господното име. Благославяме ви от дома Господен. Амин. Ще го моля, брат Енчо, пастор Енчо да дойде да ни води в молитва, да открие събранието с молитва. Знам защо усещам духа си, че тази вечер пастор Енчо Господ иска да го потреби. Господи, Ти благодарим за това, че Ти вече си на това място. И няма да те молим да дойдеш.
Понеже Твоето обещание е толкова ясно. Където се събране двама и трима, Ти вече си. И понеже вече си между нас, и понеже вече Ти усещаме, и понеже вече сме настроили нашите духовни сетива, за да Те усещаме. А Ти си нашата духовна сетива, са именно нашата вяра. И с нашата вяра ние декларираме. С нашата вяра ние казваме: Христос е между нас. Не само, че Христос е между нас, Неговото присъствие е той, което ще отвори сърцата, ще отвори умовете, за да може това слово, което има да се освободи така силно, което идва към нас тази вечер. О, Господи, ние се молим. Святото Дух, който е приготвил порция благословение. Ние искаме да усвоим. Ние искаме да се вземем. Ние сме тук, за да се вземем благословението си. Ние не сме на църква тая вечер, Господи. Ние сме на реална среща с Тебе, Господи. И ако ние сме на среща, ние искаме реално взаимоотношение с Тебе. И от тия реални взаимоотношения искаме да си вземем това, което си ни приготвил Татко. И когато аз ставам на детето си и съм взел по природа, Господи, колко повече си приготвил и има да ми дадеш. И си приготвил да ми дадеш. И искаш да ми дадеш. И аз съм тук, за да приема като Твое дете да Ти кажа да и амин. Е за мен всяко обещание в Христа Исуса. Амин, Господи, благодарим Ти, че си между нас, Боже. Алелуя. Ние ще постоим още малко и ще хвалим Господи. Защото тази песен е много хвалесна. Тази песен ние издигаме нашия Господи и го величаем, че Той е нашия небесен Отец. И ние молим тази вечер огънят на Святия Дух да дойде на това място. Нека призовем огънят на Святия Дух да дойде помежду нас. Чувствам се голяма сила тази вечер. Чувствам се голямо помазание тази вечер. О, нека приемеме тази вечер. Нека приемеме тази вечер. Защото тази вечер Господ иска да направи чудо в Твоя живот. Нека издигаме царя на царете.
приближаваме при Него и Той ще се приближи до нас. Ти чувстваш тази вечер близостта на Исус. Ти чувстваш тази вечер Неговата ръка, че тя те гали. Неговата ръка тази вечер може да направи чудо в твоя живот. Неговата ръка може да ти изцелява. Неговата ръка може да те благославя. Неговата ръка може да те спомогнява тази вечер. Моли се ми, Господа. Търси Господа с цялото си сърце и душа. Имаме нужда нашия Господ тази вечер. Има много неща, с които трябва да споделим с нашия Господ. Предай това си на Твоя Исус, да ти стане леко. Кажи му всичко. Защото Той вече отвори времето за Тебе. Той чува Твоя син. Благодарим Ти, Господи. Yeshua